и постави от другите. Родината си. Ако днес държи с политика, за да кара нашата държава. Имаме огромна нужда в това време. Ботите, поклонение. Стотици жители и гости на града изкачиха стълбите на мемориалния комплекс, за да се преклонят пред подвига на поета-революционер и да отдадат почит на всички загинали за свободата на България. Репортажата на кореспондента ни Кремена Данева. По традиция от Националния музей Христо Ботев с воински почести беше изнесено знамето на Ботевата чета, а площадът на Калофер беше огласен от стиховете на поета, въплъщаващи жаждата на българския народ за свобода. Ден на почет, казват стотиците родолюбиви българи, избрали на днешния 2 юни да са в Калофер, защото според тях личността на Ботев е дълбоко вградена в националното ни самосъзнание и продължава да вълнува. Впечатлявам се това, че е отдал живота си за нещо, в което вярва, че е правилно. И затова вярвам, че това е силата.